Две години след убийството на 31-годишния Теодор от Видин, съдът постанови само 7 години затвор за извършителя Александър Стоянов Шемета. Съдията по делото се позова на член 118, който смекчава присъдата, когато извършителят е извършил престъплението под афект или е бил силно провокиран чрез обида. Въпросният член стана ясно едва днес по време на заседанието, като според бащата на убития Теодор са взети под внимание единствено показанията на извършителят, тъй като никой от свидетелите не е чул Теодор да обижда Шемета във въпросната вечер. Припомняме, че 31-годишният мъж бе застрелян във врата във Видинска дискотека на 19 януари 2020 година. Родителите на Теодор са силно разочаровани от развръзката на делото и са категорични, че ще обжалват решението пред Върховния апелативен съд. Срокът това да се случи е 15 дни. Присъда, произнесена от Видински окръжен съд, която ме навежда на мисълта, че как да ви кажа, все едно, че не е убит млад човек. Отнет човешки живот по безпрецедентен начин, с умисъл. Да го осъдите на 7 години лишаване от свобода, това е един подарък за обвиняемия. Сина ми е оприличен с статута на благороден елен или елитно диво прасе. Мотивите на член 118 за нас не отговарят на истината по делото. Всички факти говореха за друг член, под който беше подведен подсъдимия под наказателна отговорност. Този член въобще не беше взет предвид от съдийски състав, за да произнесе такава присъда. Кога влезе в употреба този член? Днес ли? Той влезе днес, на последното заседание. Сутрешното. Едно такова правораздаване, знаете ли какво поражда? Поражда мъст на лична основа. Тогава, когато правосъдието го няма, когато е заспало, когато спи, с умисъл или без умисъл. Не трябва да се стига до там.